Проектът, който изпълняваме за енергийна ефективност по финансиран от Норвежкия фонд се състои от 4 обособени позиции, като основната дейност на този проект, който изпълняваме в момента, е замяна на старо енергоемко оборудване с ново по-енергийно ефективно, като идеята е да се намали потреблението на електрическа енергия в най-енергоемкия цех на М+С Хидравлик. Втората дейност, която е част от този проект, е оползотворяване на отпадната топлина от пещи за термична обработка, която да се използва за отопление на съседни цехови зони. В смисъл от самите пещи излиза голямо количество горещ въздух и тази топлина с тази мярка, която е по проекта, изграждаме вентилационна система, която улавя тази топлина и я трансферира в съседно помещение, като по този начин намаляваме емисиите на въглероден диоксид, тъй като отоплението ни на цеховите в М+С Хидравлик се извършва с газово лъчисто отопление, което ползва природен газ. Това количество топлина, която ще дойде от пещите, ще намали съответно потреблението на природен газ, което респективно намалява и количеството на въглеродни емисии. И третата мярка, която е по проекта, е инсталиране на система за енергиен мониторинг, точно пак на този най-енергоем цех, като там се наблюдава, тази система следи потреблението на електрическа енергия на всички консуматори, като данните, които се събират в момента, след като вече инсталирахме тази система, ще бъдат анализирани и се предвижда и инсталиране на система за енергиен мениджмънт, с цел да се предприемат необходимите мерки, да се анализират данните, кои консуматори са най-енергоемки, кои харчат така най-много електроенергия, с цел да се оптимизират точно тези енергийни разходи. Разходите за електрическа енергия са една значителна част от формирането на себестойността на изделията. И оптимизирането на тази част, тази енергийна компонента в себестойността е от съществено значение за нашата фирма, за да може да сме по-конкурентни на пазара, за да може да постигнем по-добри пазарни показатели. Като голям консуматор на електрическа енергия, М+С се стреми да оптимизира енергийните разходи с цел да се намалят процента от енергийните разходи, които се включват в себестойността на изделията, и по този начин да бъдем по-конкурентни на пазара. В последните 10 години М+С започна да работи в тази посока за подобряване на енергийната ефективност, като имаме изградени 2 фотоволтаични парка. Един е на територията на предприятието, на покривите на предприятието, като там са инсталирани 1000 кВт фотоволтаични панели. И другия фотоволтаичен парк е на паркинга на фирмата, който се намира в близост, той извън фирмата, се намира в близост. Там са инсталирани 880 кВт фотоволтаични панели. Сумарната енергия, която получаваме от фотоволтаиците, за 2023 година са 1700 гигаватт часа електроенергия. Това е само от фотоволтаичните паркове, които представляват около 15% от общото потребление на електроенергия за фирмата. Най-новото, което предстои по отношение на енергийна ефективност и
енергийна независимост, е това, че в тази година се предвижда стартиране на строителство на нов завод, който се намира в близост до съществуващия, като идеята е да се реализира там, тъй като завода там е с площ 18 декара. На покривното пространство на тези 18 декара ще бъде инсталиран фотоволтаичен парк с мощност около 3500 кВт-часа панели и другото, което е енергията, произведена от този фотоволтаичен парк, да се използва в инсталация за производство на зелен водород чрез електролиза и произведения зелен водород да се използва като гориво за производство на електрическа енергия. По този начин целта на нас, на ръководството е да се доближи максимално, да сме с почти нулев въглероден отпечатък и да реализираме идеята за една зелена фабрика в България.